Здравейте, Дримари! А тези вас, които не ме познават, аз съм Ивана и днес ще ви покажа как направих този много лесен, опушен вечерен грим. Днешното видео използвах някои мои любими продукти и някои от новите продукти на Kat Von D. Освен интересния вечерен грим, който съм ви подготвила днес, с днешното видео ще отпразнуваме и два много важни факта, свързани с бранда Kat Von D, а именно това, че тази есен те отпразнуваха първата си година на българския пазар. Знаете, че от миналата есен Kat Von D се предлага в българската Sephora. Това ме прави много щастлива, защото аз наистина много харесвам бранда и се радвам, че вече мога да намирам най-новите колекции и в България. И като говорим за нови колекции, няма как да не ви спомена и за новата колекция матови очни линии. Така, знаете моята мания за очните линии, знаете колко много обичам и че постоянно ходи с очна линия, много рядко може да ме видите без, така че нямаше как да се развълнувам от факта, че Kat Von D лансира нова колекция очни линии с матов завършек. Това е нещо, което много рядко се среща, особено на българския пазар, така че се радвам, че вече откриваме и такива очни линии. Серията съдържа различни цветове, като днес аз ще ви покажа как използвах матовата черна очна линия. Освен цвета Trooper Black, който използвах днес върху очите си, колекцията съдържа и други цветове очни линии, като синя, бяла и червена. Изобщо има доста интересни цветове и се заслужава да им обърнете внимание, особено като мен никога не излизате без очна линия и обичате да експериментирате с цветовете. Това, което мога да ви кажа като първи впечатление е, че четката ми е удобна, харесва ми много матовия ефект, тъй като в повечето случаи рядко срещам такива очни линии и е нещо различно от останалите, които използвам. Също така страшно много ми харесва и самата опаковка, тя има доста интересна форма. Днешното видео е колаборация с Sephora, за което аз съм много щастлива и също така ще щастливя и двама от вас, тъй като сме ми подготвили изненада, но каква е тя ще разберете в края на видеото, така че изгледайте как направих този вечерен грим и след това ще разберете какво сме ми подготвили. Както ви казах, днешния грим ще бъде много лесен и всяка една от вас може да се справи с него. Започваме с чиста основа, с нанесен фон и тен, всички знаят как го правя, така че продължаваме към по-интересната част, а именно грима на очите. Днес ще ви покажа нещо супер лесно, което може да приложите в случай, когато бързате за някъде, но ви предстои важно излизане на вечерта и не си носите допълнителни гримове. Ще ви покажа моите трикчета как много лесно може да направите вечерен грим с помощта на контурираща палитра. Аз използвам тази на Kat Von D, която е Shade and Light. Тя е вече на една година, използвам я всеки божи ден и ударих зеленото на един от любимите ми цветове, който използвам всеки ден за контуриране. Много я харесвам, защото цветовете са много добри, много пигментирани и много лесно се работи с нея. Но днес няма да използваме за контуриране, днес ще използваме за очите. Това е трикче, което прилагам много често, не само в ежедневието си, но и дори за специални случаи, когато ми трябва точно перфектният цвят за сгъвката на окото. Използвам цвета, който използвам за контуриране. Днес ще го направим по този начин, като първо ще нанесем от ето този светъл цвят на целия клепач, за да можем да работим по-спокойно с останалите цветове. Следващата стъпка е да вземем най-светлият цвят за контуриране и да го нанесем в сгъвката на окото. Следващата стъпка е да нанесем една идея по-тъмния цвят и накрая във външния ъгъл ще сложат най-тъмния цвят. Следващата ни стъпка е да нанесем от най-светлата пудра във вътрешната част на окото и до половината на клепача. На мен много ми харесва този ефект, но за да го подсилим ще нанеса първо коректор, с който ще направя още по-лесно нанасянето на пудрата. Сега там, където нанеса коректора, ще сложи от най-светлата пудра. След като сме готови с тази част от грима, е време да преминем към любимата ми част, а именно очната линия. Тук има нещо ново, което аз за първи път ще пробвам и много се вълнувам. Знаете колко много обичам очни линии и днес ще пробвам, мисля, че за първи път матова очна линия. Знаете мнението ми за матовите продукти, аз просто ги обожавам, червила, сенки, грим, какъв ти да е, много обичам матови продукти. Те имат едно много различно излъчване и придават много по-различен вид на визията. Затова много се вълнувам, че в днешното видео ще използвам новата матова очна линия на Kat Von D, а именно Inkwell Liner. Знаете, че течните очни линии са ми любими, особено с този тип четки. За мен са предпочитани. Това, че ефектът е матов, е изключително интересно за мен. Мисля, че ще се получи много добре, тъй като и останалата част от грима ми е матова и ще се получи един много интересен вечерен грим. Разбира се, тази очна линия е в черен цвят. Не може да използвате както в ежедневието си, така и за специален случай, но ако искате да пробвате нещо по-интересно, от матовата серия може да намерите и различни цветове, като синьо и червено или бяло, които също са доста интересни. Аз бих си експериментирала с тях. Знаете, че много обичам да залагам на такива акценти в грима, така че със сигурност бих пробвала и останалите цветове. Oh, no.
готова съм за сочната линия, както ви казах, тя има матов завършик и според мен много добре се връзва с останалата част от грима на очите ми. Продължаваме с спиралата. Те ще използвам Better Than Sex. Много обичам да използвам специални случаи като вечерни излизания, затова ще включа и в този вечерен грим. Готови сме с грима на очите или поне на половина, тъй като не сме сложили нищо на долния клепач, но ще го завършим, когато приключим с грима на лицето. Днес ще използвам нещо ново за мен, а именно кремообразната контурираща палитра на Kat Von D Shade & Light. Както ви казах, аз съм голям фен на тази с пудрите, използвам ежедневно, но до сега не бях пробвала тази, така че днешното видео може да приемате и като първи впечатление за тази палитра. Цветовете в двете палитри доста си прилежат, което за мен е важно, тъй като аз много харесвам тези цветове, така че мисля, че и тези ще ми допаднат, но да видим сега. Средният най-светъл цвят, който се казва банана, ще нанеса в зоните, които искам да просветля, а именно под очите, по дължината на носа, над устната и на брадичката. А за контура си или на местата, където по принцип нанасям тъмната контурираща пудра, ще използвам отново средния цвят, който тук се казва Woodland. Ще го нанеса под скулите, от двете страни на носа и ето тук по линията на челюстта. Така, продуктите са много кремообразни, много лесно се нанесоха на лицето. Сега ще видим и как се преливат. Изглеждам доста странно, но някак си ми харесва, не знам. Аз обичам силен контур и разбира се, бих ви го препоръчала да го използвате само за вечерен грим, тъй като за ежедневието мисля, че е малко прекалено. Това е лично мое мнение. Вие може да оставите долу коментар какво мислите по този въпрос. Дали вие използвате такъв контур в ежедневието си или го правите само за специални случаи. Аз честно казано, в ежедневието си слагам много лек контур, който само да подчертая скулите ми, тъй като аз имам доста така изразени бузи и обичам леко да ги намалявам с помощта на контура. Да преля малко по-добре границите, ще използвам блендер. Ето така, виждате как е завършен контура ми. В момента е доста изкрящ, доста зарен, но аз ще го матирам, като използвам същите пудри в същия ред, само че от тази палитра, която всъщност е с прахообразните продукти. Така ще запечатам тези, които са кремообразни и ще ги направя по-издръжливи. Вие разбира се, може да ги оставите и така, ако обичате този озарен вид. Аз честно казвам, предпочитам по-матирани визи и затова ще ги запечатам. Руш и хайлайтер ще използвам палитрата на Too Faced Best Year Ever. Ето тук долу са двата цвята и ще ги нанеса върху най-изпъкналата част на скулите и на бузите. След като завършим грима на лицето, е време отново да се върнем към очите и да довършим грима на долния клепач. За целта ще използвам отново Shade & Light палитрата с пудрите, като ще взема от този и от най-тъмния цвят и ще ги нанеса на долния клепач във външния ъгъл. Това гримът на очите ни е готов. Ако искате по-изискан, по-елегантен грим, мисля, че може да спрете до тук. Но тъй като аз искам да вкарам нещо по-закачливо в грима си днес, ще направя още един детайл към очната линия, а именно ще направя няколко точки в продължение на линията. Според мен е много красиво, много сладко и някак изглежда малко по-различно от обикновена очна линия. Така че ако искате да придадете малко по-интересен вид на очната си линия, поиграйте си с точките. Аз обичам да ги слагам както по продължение на самата линия, така над нея или под самото око. Получават се доста интересни неща, но всичко зависи от вашия личен вкус, от това дали ви обичате такива закачливи детайли и разбира се къде отивате и дали това нещо би било удачно да бъде използвано. Ако излизате с приятели, мисля, че много ще ви хареса. Готови сме с грима на очите, грима на лицето и преминаваме към последната стъпка, а именно гримът на устните или червилата, които съм избрала. Днес избрах две червила, едно тъмно, което е точно за сезона и едно по-неутрално, което е по-подходящо за дамите, които се притесняват да носят толкова тъмни червила или просто самото вечерно събитие не ви го позволява. Първото червило, което избрах, се казва Lovecraft. Той е от кремообразната серия, която се казва Studded Kiss. Той има много интересна опаковка и е много подходящо за дамската чанта. Това червило много ми харесва, особено за ежедневието. Има много лек розов подтон, който според мен би отивал на доста хора и изглежда много красиво, без значение дали гримът ви е силен като днешния или е по-неутрален. И ето така изглежда завършен вечерния ни грим с по-светлото червило. Според мен изглежда много красиво, много елегантно и много изискано. Би отивало на всякакъв туалет, тъй като днес съм избрала цветове, които са неутрални и може да комбинирате с каквито дрехи искате. Продължаваме с червило номер 2, което е от течната матова серия на Kat Von D и се казва Вампира. Това червило е много специално за мен, не само защото цветът страшно много ми харесва и особено за есенно-зимния сезон, но и защото реално това беше първият продукт на Kat Von D, който си купих. И също така, да не забравяме и името Вампира. Знаете, че вампирите са ми слабост, обожавам всичко свързано с вампири и не само цвета, но и името страшно много ме привлече, затова той има доста така емоционална стойност за мен. Обичам да го използвам и много ми харесва как седи, как издържа
издържа през деня и като цяло съм доста доволна от матовата им серия. Ето така изглежда и тъмночервеният цвят вампира, нанесен върху устните, както ви казах, много красив, много дързък, много предизвикателен, също като името му, и на мен лично много ми хареса. След като сме готови с грима, е време да ви споделя каква е изненадата, която сме подготвили с Sephora, а именно два подаръка. Двама от вас ще спечелят комплект на Kat Von D, който включва палитрата, която използвах не за контуриране, а именно Shade & White Contour Cream и черна матова очна линия от новата серия Inkwell, отново на Kat Von D. Сигурна съм, че продуктите много ще ви харесат, тъй като са с много добро качество и поне аз съм доволна от резултата, който постигнах с тях. Giveaway ще се проведе в моя Instagram, така че ето тук ще го оставя. Не забравяйте да се абонирате и да се включите в играта там. Точно след една седмица ще обявя победителите, които са изтегнени на случайен принцип, тук и в Instagram, така че може би вие ще сте един от двамата, които ще пробват новите продукти. Благодаря, че станахте до края на видеото. Надявам се то да ви е харесало, гримът да ви е харесал и да съм ви вдъхновила да пробвате нещо ново и различно или да използвате нещата, които имате по нов начин. Това беше всичко за днес. Не забравяйте да се включите в играта ни с Sephora, която ще се проведе в моят Instagram. Линк към нея ще има долу в описанието, както и условията да се включите. Пожелавам ви един прекрасен и усмихнат ден. Чао и до следващия път!